Здравейте и добре дошли в моя канал. Моля, дайте палец нагоре и харесвайте видеята ми, за да могат те да достигнат до по-голямата аудитория. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, очаквам и коментарите ви. Египет се намира в североизточната част на Африка, като населението на държавата е съсредоточено около коритото на река Нил. Река Нил е била от съществено значение за живота на древните египтяни и е осигурявала на хората вода, храна и транспорт. Страната може да се похвали с най-древната история и култура на Земята. Тя започва преди над 5000 години. Смята се, че районът е населен от хората преди 250 000 години. Древните египтяни са се кланяли на 1400 различни богове и богини. Най-известните в наши дни са Ра, богът на слънцето, Анубис, богът на мъртвите и Изида, богинята на семейството, брака и магията. Всички египетски пирамиди са изградени на запад от река Нил. На границата между Египет и Судан има 2000 квадратни километра земя, която не принадлежи на никого. Най-старата дреха в света е открита в Египет и е на 5000 години. Тя е известна като роклята от Таркан и е изключително рядка и ценна находка. Повечето древни дрехи не са оцелели до наши дни заради крехките материи, от които са изработени. Древните египтяни са спели на възглавници от камъни. Смята се, че първите възглавници в света са използвани от богаташи в Азия, след което са пренесени в дневен Египет. Първите платноходки са измислени в Египет. Смята се, че човекът за първи път се е качил на лодка още преди да се открие огъня. През 5-то десетилетие преди Христа по Нил са се строяли лодки от папирус. Те били дело на племената от древната култура, наречена бадари. Египтяните са се страхували да умрат извън родината си. Те вярвали, че могат да се преродят и че душата им безопасно ще премине в отвъдното, само ако бъдат погребани в свещената долина на Нил. Поради тази причина, жителите на Египет, за разлика от другите древни народи, не пътували много. Сфинксът, статуя с тяло на лъв и глава на фараон, се намира в Гиза и се смята, че е пазител на пирамидите. Древните египтяни са вярвали в задгробния живот и са отделили много време и ресурси, за да се подготвят за него. Също така, те са били опитни и в медицината и са използвали природни средства като мед и чесън за лечение на различни заболявания. Египтяните са сред първите използвали пеницилин, може би дори несъзнателно. Те поставили мухлясан хляб върху рани. Благодарение на това, смъртността след операции в дневен Египет била по-ниска, отколкото във всяка европейска болница. Древните египтянки са се радвали на много права и свободи. Те имали същите права, както мъжете. Можели да притежават и контролират собственост, която се прехвърляла по майчина линия. Египетските жени са обличали така, както си искали, сами избирали съпруга си и може ли да поискат развод и дори да се омъжват за втори път. Акушерките са се радвали на особено уважение и дори били приравнявани на божествата. Макар че медицината била доста напреднала за това време в Египет, все още много жени умирали при раждане. Заможните семейства често подписвали договор с акушерка, според който в случай на смърт на майката, тя била длъжна да се грижи за бебето.
Древните египтяни са били опитни земеделци и са използвали напояване, за да отглеждат култури в плодородната земя по поречието на река Нил. Даже използвали звездите, за да насочват земеделските си практики. Също така те били опитни в математиката и са използвали дроби, умножение и деление в ежедневието си. За да се предпазят от въшки, мъжете и жените бръснали главите си и носили перуки, които ги предпазвали от изгарящото слънце. По-заможните можели да си позволят скъпи перуки от човешка коса или конски косъм, украсени с златни или сребърни конци. Били са и опитни в обработката на метали и са създавали сложни бижута, инструменти и оръжия. Египетските фараони никога не се показвали косите си. За тази цел те носили специални шапки и кърпи на сини и жълти раета, наречени немес. Така е и изобразена златната маска на фараона Тутанкамон. Египтяните са сред първите цивилизации, които създават своя писменост. Те използвали познатите днес хероглифи само за ритуали и официални монументи, а в ежедневието ползвали опростена писменост, наречена иератическа. Когато мумифицирали човешко тяло, отстранявали всички органи от него, като оставяли единствено сърцето, защото смятали, че там се намира душата. От египтяните е дошла традицията венчалния пръстен да се носи на безименния пръст, тъй като се смятало, че минаващата през него вена води право в сърцето. Клеопатра, последният фараон на Египет, е била известна за своята красота и интелигентност и е била умел политик и дипломат. Името на човек било пазено в тайна през целия му живот. Според легендата, ако някой го научил, можело да му се случи нещо лошо. Ето защо египтяните използвали прякори или така наречените любезни имена. Котките заемат ключово място в изкуството на древен Египет. То отразява уникалния статус, който тези животни са имали в обществото, населявало бреговете на Нил преди хиляди години. Първоначално котките били опитомени като полезен хищник в борбата с вредителите, но постепенно се превърнали в символ на грижата и божествения произход. И на последно място. Древната египетска диета се състояла предимно от плодове и зеленчуци. Консумирало се месо само по празници и на тържества, защото то се развалило бързо в горещия климат. Докато бирата била достъпна за всеки, виното се сервирало само на богатите членове на обществото.